Ам дето аз ти реках и тук да ги тукуваш. Не, нямаше. Къде да съм? Той така как гледа минал седмица, чисто си сложи шкафа, вика, ако не се обаждали. Къщичката имаше много ръкавици. Те уния са по-такива специални. Не съм виждал аз. Ги няма. Няма ли? За кой? Ей там, вижте. Някой са ги отнели, че това без да паднат. Тя не съм ги виждал аз. Да, целите, дай какво. Ай там, да не. Просто ги там. Отлив, искай топлата вода, да дойде парлива, да напълниш оная колко няма да носиш. Ще ди. Да, дай ще внимание, не за друго да не, излишно да не. Не, колко има там.